Estos pasteles los pudo hacer yo, mira, los tienen acá hasta el. Se llama el. Queda más grande que el bizcocho. Bueno, es harina, se le nota. Ако не ви се е случвало да пиете кафенце само на няколко метра от животните, в биопарк Валенсия имате тази невероятна възможност. Ето, рибки плуват буквално метър от масите. И може да видите и Вики и Симеон. Как ги гледат и буквално на няколко метра от тях има най-различни животни от африканската савана. Сега ще се приближим. Там има една зебра скрита даже. За дървото. Какво правите? Сякаш си говорим с животните. Айде! Бурам! Не се отказвай! Айде, буря ще бам! Айде! Борба между тези... Ние трябва да спечелим тази... Ние трябваше да спечелим ето тази хубавица, която беше горана лука. Да, да. Коя е хубавицата? И тази деца вижда бялото дупе. Е, това е хубавицата. Без рубцата. И тия двамата с рубцата. И те ще бият за нея. Аз съм от големия. Аз съм за... Аз съм за женската, мама е за малкия. И аз съм... Ако е женски, ето този големия ли? Не, женски е тази мама, хубавицата.